този прекрасен слънчев ден с Матмакс ще скриеме 4 турбички на НДК. 2 за момиче и 2 за момче. Изгледай цялото видео, за да разбереш всичките локации. Ето я и първата локация. Следващата турбичка, която криеме, е за момче на детската площадка до НДК. А ето я и третата локация. Смятам, че е една от най-лесните. Ето я и последната локация с една подсказка. Точно срещу билетния център на НДК.